Защо би ти било полезно да си направиш регресия? Информацията, която получаваш, която виждаш в един паралелен свят или живот, е именно такава информация, която се отнася за твоята ситуация и твоя живот, който водиш в момента. Регресията ти позволява да видиш себе си през очите на един страничен наблюдател. Макар че хората не обичаме да ни коригират и да ни поправят, то регресията ти дава тази възможност. Виждайки себе си през очите на страничен наблюдател, да видиш какви са ти грешките, какви са ти силните страни, какви качества имаш, както и ако видиш, че там, където е стигнал този човек, не е щастлив, ти можеш да не правиш неговите грешки по пътя. Ако вървим в неговия път, то ще стигнем на същото място. Крайната задача е същата, единствено ситуацията ще е различна.